Добре на всички. Опа! Днеска е неделя, една много хубава неделя. Събота, грешка. Отиваме да тренираме, имаме клек, лежанка и тяга. В дневника на един трибоец, падани камерата. Така. В дневника на един трибоец, това в много голяма част от случаите е най-любимата му тренировка, защото се изпълнява стритва, базови движения. И сега отиваме да... И сега отиваме да правим амрапове. Всъщност имам амрап на трите упражнения, което е интересно. На 157,5 на клек, 115 лежанка и 200 друг път. 200 се надявам един така много велик ден да стигнат. Да правя повече повторения с 200, защото сам мисля, че не съм правил повече от едно-две повторения с 200. Да отиваме, заредени сме. Вчера изядох един дюнер, една голяма пица. Правим тук малко да заредиме зверчето, защото те 8 цилиндра не са така ефтини за поддръжка. Тук малко трябва да бърна. Ще сипаме ни 30 лева културно. Отиваме към това, няма мога да взема с мен. Обратно малко срок. 30 лева. Напълнихме горе-долу до... бих казал 2 пети от колата е напълнено. Ще ни стигне за една седмица някъде. Гоним на клека. На всичко гоним между 6 и 8 повторения, като 8 повторения капа. Горе, това означава, че като стигнем 8 повторения, дори да ми е леко, спирам. Въпреки че на нищо няма да ми е леко. Особено на лежанката, там очаквам да направя най-малко. Защото там съм най-експлозивен, обаче търпа най-малко на обем и много малко мога да грайндя. Надявам се чува хубаво, защото този микрофон е нов. 100 лева съм дал. 100 лева. Значи наших се с 40 и нещо за миналия. Не ми свърши никаква работа. Ай! Още едно!